50 правила на стоицизма за велик живот. Гледай до край. Скъпи приятели, в днешния епизод реших да си поговорим малко за стоицизма. Това е една житейска философия. Стоицизмът също се зове, между другото, будизмът на Запада. Та тази житейска философия направи така аз на няколко пъти в живота си, когато наистина бях изключително отчаян, обезверен и в тотална безпътица, тази философия да успее да ме дръпне нагоре и да ми припомни в крайна сметка защо съм аз тук на тази земя и каква е моята, смея да твърдя, житейска мисия. Твърдо мога да заявя, аз съм стоик и ако изкарате този клип до край и чуете внимателно всяко от 50-те правила, ще се убедите, че наистина друго не ви трябва. Това е синтезирано всичко. Нищо друго не ви трябват. Някакви курсове, мотивационни лектори, говорители. Стоицизмът ще направи това абсолютно успешно, защото с всяка една точка вие ще се замислите изключително конкретно над своя живот. Наистина няма по-всеобхватна житейска философия, която да може да подобри всяко едно ниво на нашите животи толкова конкретно и толкова неимоверно. Няма да ви заривам в никакъв случай с някаква теория, но ще ви кажа за няколкото стоици, които със сигурност трябва да разгледате. На първо място Марк Аврелий е бил един от най-влиятелните мъже на цялата планета преди хилядолетия, римският император, и неговият труд към себе си или медитации е буквално една библия на стоицизма. Гениална книга, задължително трябва да се прочете. Разбира се, към Марк Аврелий можем да причислим и Сенека, Епиктет и, разбира се, големият български стоик Стефан Попов, който между другото много често промотираше стоицизма в реалитито Survivor и малко ме изкараха, както каза един приятел, Weird Jesus Guy. Нали, някакъв такъв странник, който не влиза в скандали и само така с едно примирение, нали, прегръщане на съдбата, говори само как трябва да си обичаш живота, момента и така нататък. Малко наистина, може би съм приличал на сектант. Истината е, че стоицизма ме спаси от глада, от нервите и от уродите около мен в този формат. Добавяме и американският съвременен писател Райан Холидей, който има няколко гениални книги за стоицизма, които са наистина буквално от този век и от преди няколко години. И смея да твърдя, ако Марк Аврелий или някои от другите стоици са ви изключително трудни, ако отворите Райан Холидей, няма да сбъркате толкова синтезиран стоицизъм на абсолютно простичък език и с най-голяма така точност, закономерност и аргументация авторът обяснява защо тази философия може да се приложи във всеки един момент от живота ти и по този начин ти наистина да водиш един по-щастлив житейски път. Три от най-популярните книги на Райан Холидей са: на първо място Твоето его е врагът, книга, която много детайлно ти обяснява как понякога в някои житейски ситуации трябва твоето его да си го завреш в едни хубави такива дълбини, за да може твоето его да не излиза и да не ти пречи, защото нямате си представа колко често това е нашата пречка между нас и осъществяването на нашите идеали. Друга прекрасна книга на същият автор е Obstacle is the Way, или на българският книжен пазар Дарът на трудностите. Там пък се обяснява как наистина, когато ние имаме някаква планина пред себе си, всъщност това е нашият път и няма смисъл да мислим как можем да заобиколим тази трудност и да се чухаме, че тази трудност е пред нас, а просто трябва смело да минем през нея, за да можем пък да надградим някакви качества. Пичува, изгледайте този клип до край, без да преувеличавам. Казвам ви, тези 50 правила могат да променят живота ви до такава степен, че ако се спазват, няма да се познаете. Казвам ви, аз съм в този път на постигане и на стремеж към тези житейски правила и смея да твърдя, наистина, откакто съм тръгнал по този трънлив път, аз не мога да се позная. Аз се променям на ежедневна база и това е защото това е част от моето желание аз да съм процент по-добър. А можем да сме процент по-добри, само когато се стремим към някакви такива неща, които са извън нас. 95% от хората може би спазват 2 или 3 от тези 50 правила. Тук говорим за ежедневна работа и ежедневно стремление към придържане на тези правила, за да можем да сме по-завършени личности. Стига философии, ето 50 правила на стоицизма за велик живот. 1. Амор фати. Амор фати най-точно значи да обичаш съдбата си. Това е, смея да твърдя, моето наистина мото в живота. Имам го дори татуирано на едно специално място на тялото си, за да ми напомня, че много по-лесно можем да приемаме някакви житейски събития, когато помним, че не всичко в този живот е под наш контрол. И когато се досетим, че едно нещо не е в наш контрол,
по-добре да го приемем и да го прегърнем. Истината е, че 90% от нещата, които се случват в нашите животи, особено на ежедневна база, са неща, които ние не можем да контролираме. И трябва да помним, че когато ни се случи нещо такова, независимо дали то е хубаво или лошо, това е нашият път, това е нашата съдба и трябва да я обичаме, защото така или иначе е нещо, което ние не можем да променим. В допълнение, само да ви споделя, много е добре в някакви трудни моменти и когато нещо много започне да ви гложди, да си зададете въпроса в мой контрол ли? В мой контрол ли? Това, че примерно минава някаква кола и ви опръсква със скал. В мой контрол ли? Ми сигурно не е в мой контрол, така че няма какво да се тюхкаме. Когато навън вали или когато навън духа вятър, няма смисъл да се ядосваме на времето, защото ние нямаме абсолютно никакъв контрол над него. Трябва да прегръщаме това, което ни се случва, за да живеем по-спокойно. Две. Да служиш на другите. Или да кажем да съдействаш на общото благо. Много силно впечатление ми направи една проекция в Netflix за живота на Шварценегер, където той разказа надълго и на широко всички свои успехи, но едно изречение ми направи страхотно силно впечатление. През целия си живот аз съм се стремял да бъда полезен. Това е било нещото, което винаги ме е държало в кондиция. И това толкова много ме замисли, защото аз самият гледам на своя живот по същия начин. Аз наистина желая да съдействам на общото благо. За мен не е квинтесенцията на живота ми аз да забогатея от YouTube клипове, защото ако беше така, повярвайте ми, щях да правя абсолютен булшит тук в интернет пространството. А аз се стремя наистина да мога да съм по някакъв начин от полза на моята аудитория. И точно заради това желание аз да бъда полезен, в последната година и половина толкова много захапах политическата тематика в канала си, защото наистина мислех, че така ще бъда от полза на всичките тези процеси, споделяйки фактология, споделяйки моето мнение и моите разсъждения по дадени обществени теми. Дали това е било начинът или не, от днешна гледна точка вече имам малко известни съмнения, защото пък в същото време аз съм успял и да си отрежа мостовете към хора, които не мислят като мен на политическа вълна. Всъщност това са хора, на които също мога да въздействам по някакъв благоприятен и адекватен начин за техните разсъждения. Така че от тук насетне ще се стремя да съм малко по-политически коректен, за да може моите думи да достигат до много повече хора. 3. Мементо мори. Помни, че си смъртен. Сигурно сте чували историята за древен Рим, когато някой успешен пълководец след страхотна военна операция се е връщал и са наемали специален роб, който да му шушне в ухото, когато той минава сред тълпите и всички го боготворят. И този специално така пазарен роб му е казал в ухото «Мементо мори». Помни, че си смъртен. И това се е правило с идеята този човек да запази своя разсъдък и да си спомня, че времето е ценно, минава ужасно бързо и трябва да използваме това време за неща, които значат нещо. Защото никой не е вечен и рано или късно животът на всички ще свърши и нашия житейски път ще свърши и трябва да се стремим към смислени неща. 4. Самодисциплина. Ясно ви е, че всеки може с вдъхновение. Въпросът е какво правиш, когато никой не гледа. Самодисциплината е нещото, което наистина може да те изстреля напред в живота, защото няма нещо велико, което се е постигнало в този живот без яка пот. Нужно е ние да хвърляме всички усилия за нашите цели, разсеяме ли се по кратковременни удоволствия и гледаме ли в краткосрочен план на нещата, никога нашите идеали в дългосрочен план няма да се случат. Самодисциплината също е единственият начин ние да изградим добри навици, а без добри навици ние сме абсолютно подвластни на всичките тези кратковременни удоволствия, тези допамин спайкове в нашите животи, като нощен живот, алкохоли, опияти, цигари, консумация на рафинирана захар и прочее. Всичко това ни държи далеч от нашите идеали и цели. 5. Сутрешна рутина. На един истински стоик, денят му трябва да започва винаги по един и същи начин. Защото сутрешната рутина създава рамка на деня ти. Така ти можеш наистина да изградиш една продуктивност. Към това прибавям и че истинските навици се куват с строг режим, защото хубавите навици не могат да виреят в разпокъсаност, в неорганизираност и в лягане в
4, на следващия ден ставане в 2, на следващия ден лягане в 8. Това няма как да бъде част от живота на един успешен човек. 6. Есенциализъм. Или просто да се вълнуваш от същественото, от същината. Когато аз, да кажем, правя някакво съдържание за YouTube и дори когато извършвам някакви обикновени действия в живота си, аз си задавам на ежедневна база този въпрос. Съществено ли е това? Какво ми носи това? Носи ли ми нещо? Не ми ли носи нещо? Това изключително много ми улеснява живота, защото това започва да ме кара да правя все по-правилни избори. Тоест, ако ми се случи някакъв изключително нелеп момент от това някой да ми бибитне, някой да ми се надъха в супермаркет или нещо подобно, аз си задавам въпроса, съществено ли е? Защо аз трябва да давам частичка от моята енергия на този изключително дребен и битов момент, вместо аз да съхраня тази частичка енергия и да мога да я насоча в нещо, което наистина ще ми доведе в живота нещо по-голямо, нещо по-хубаво и ще бъде част от моя път на растеж. Тук добавям и изречението, че трябва да правиш правилното нещо. И не да правиш правилното нещо, за да станеш популярен или от някакви такива, ако щеш и корисни цели, защото някой гледа. Не, ти просто трябва да правиш винаги правилното нещо, защото е правилно. А не защото някой гледа. Разбирате ли? Кое е правилното нещо? Мисля, че всеки човек с хубав, сериозен, морален компас може да си отговори. Този канал се стреми към стойност. За да продължи по този път, подкрепи го в Patreon, Revolut, PayPal и с бутона Thanks. Ти си моят шеф. Ела в Клуб Лъв. Съюз на будни, адекватни, интелигентни и непримирими хора, на които им пука за България и знаят, че ще я променят. Ексклузивно съдържание към всяко видео. Специална затворена група в Дискорд с онлайн събития и дискусии всяка седмица, за да се развиваме заедно и да сме процент по-добри всеки ден. Срещи на живо с мен, срещи на живо и с гост лектори. Тук сме, за да те дръпнем нагоре и нашата общност е тук, за да остане. Ела в отбора. Специални благодарности на Владо, Дани, Христо и Миро за страхотната подкрепа, която те оказват на канала като цар лъвове, а само за абонатите на Клуб Лъв аз ще разкажа много подробно къде стоицизмът в моя живот ми е помогнал най-много и ме е изкарал буквално от дъното. Каква е моята сутрешна рутина? Всяка сутрин аз, другия култов момент е веднъж в Survivor, когато... Това е много хубаво, че ми е само за Клуб Лъв, защото това, ако го бях казал, нали, в канала си, наистина не знам. На ежедневна база ние почти нищо не контролираме. Но щом това се случва, значи това ти е пътя. При една раздяла с девойка, аз съм... 7. Адаптивност. Има един много хубав лав пантарей. Всичко тече, всичко се променя. Това Хераклит ли го беше казал, ще ви излъжа. Но когато ние имаме някаква промяна в живота, било то смяна на работа, смяна на социална среда, единственият начин ние да запазим своя разсъдък е да прегърнем тази промяна. Това е така наречената адаптивност. Ние не трябва да се противим на тези събития, защото това е нашия шанс за растеж. И реално погледнато, каквото и да стане в нашите животи, няма абсолютно никакво значение. Ма никакво значение няма, хора. Това даже може да си го запишете някъде. Единственото важно е нашият прочит на събитията и нашите последвали действия. 8. Действие пред информация. Дори да знаеш всичко на земята, това би било абсолютно безполезно, ако ти рано или късно не започнеш да прилагаш своите знания. Много дълго време в живота си съм бил пасивен и съм трупал компетенции и знания в една или друга сфера, но един стоик няма шанс за успех в живота, ако просто разчита нещата да му се случат така от само себе си. Напротив, трябва да си проактивен. Това е начинът мечтите ти да станат реалност или иначе казано, само с четене не става. 9. Толерантен с другите, стриктен със себе си. Да имаш високи стандарти към себе си е много по-здравословно от това да очакваш от другите те да са перфектни, защото ние сме човешки същества и всеки от нас бърка. Всеки от нас може да обърка във всеки един момент. И когато някой друг обърка, просто трябва да се прощава бързо. 10. Устойчивост. Ясно е за всички хора, животът понякога удря, но ние трябва да помним, че всички препятствия са възможности. Както Райан Холидей, този страхотен американски автор, има специална книга The Obstacle is the Way, в която се казва как наистина най-големите личности в историята на човечеството са създали най-големите възможности от своите най-големи пречки, така и ти трябва да помниш, че твоята устойчивост и издръжливост в най-трудните моменти може да ти донесе
страшно много. 11. Емпатия. Струва ми се, че огромна част от българите са забравили какво значи тази дума, а това е просто умението на всеки един от нас да влезе в обувките на другия. Да каже да, тук съм, разбирам те, което ще донесе чувство на свързаност. И в моя личен случай, когато се чувствам свързан с другите, аз се чувствам истински щастлив. 12. Осъзнатост. Да си тук и сега. Това го бях чел в биографията на Ал Пачино, ми се струва. Той беше казал много точно изречение, което описва всичко. Щастието е фокус. Щастието е фокус. Когато нашето съзнание е разсеяно и мозъкът ни бяга в една или в друга посока, ние имаме много по-голяма възможност да изпаднем в състояние на тревожност, на притеснение. А когато сме концентрирани, истината е, че тогава наистина можем да изпитаме истинско удоволствие и истинска неподправена радост. 13. Цел. Когато имаш цел и когато имаш един висш идеал пред себе си и когато имаш една пътеводна звезда, няма да се страхуваш от всяка една малка ежедневна трудност, защото винаги ще има нещо, което да те крепи и към което ти да гледаш. И не случайно, наскоро изживях аз една от най-големите си дупки, бих казал, в последните няколко години. Беше нещо като Сатурнова дупка, защото ми предстоеше 30 годишния рожден ден. Точно когато наистина изгубих тази цел, всяка една малка трудност започна да ми се отразява много повече, защото безпътицата е много по-гадна от това просто да ти е трудно. 14. Постоянно учене. Никога не трябва да забравяме, че животът е едно постоянно учене. Във всеки един момент смея да твърдя, че нашите психики и нашите души са точно като една глава лук. Тоест, ако поне аз разсъждавам така за себе си, когато успея да преборя нещо и махна една люспа от главата лук, отдолу се показва нещо, което никога не съм знаел, че съществува, и предстои ново преодоляване, ново осъзнаване и нова битка с следващото парче от лука. И така, реално погледнато, ученето никога не спира и никога не трябва и да ни демотивира това, че винаги ще има нещо, което ние да не знаем, ние да подобряваме в себе си и, разбира се, към което да се стремим. 15. Благодарност. Да виждаш това, което имаш, и да виждаш това, което нямаш. Много често в живота си аз казвам: Господи, благодаря ти за това, което имам, благодаря ти за това, което нямам. Защото много често това, което нямаме, ни учи много повече от това, което ние имаме. 16. Търпение. Ако някой може да ми каже нещо в този живот, което може да се постигне без търпение, да ми каже, аз имам изключително сериозни резерви. Много дълго време от живота си аз съм бил нетърпелив. В момента имам дяволско търпение за всяко мое начинание и дори за някакви малки ежедневни задължения. Престоя ми в Survivor и прекарването на толкова много време в толкова враждебна среда ме направи истински стоик, и всички тези добродетели като дяволско търпение и всички други неща на тази идеология се развиха в мен неимоверно. 17. Доброта. Марк Аврелий в своя труд Медитации казва именно това неколкократно. Просто бъди добър, брато. Няма значение хората как те третират, важното е ти как третираш тях, защото това, което ти даваш към тях като отношение, е за теб, а те как се отнасят спрямо другите е за тях. И нямате си представа някои малки жестове колко много могат да усмихнат понякога човек. Да кажем, пътувах нощно време междуградско и за първи път в живота ми, аз не знаех, че това е практика, изпреварвах тир и тирът ми светна с фаровете, след което, нали, аз виждах добре пътя пред себе си, пък го заобиколих. Бих му един аварийен да му благодаря. Той ми светна отново, нали, за да ми покаже, че е видял моето благодаря, т.е. да ми каже моля. И после едно 30 секунди, хора, аз съм шофирал със страхотна усмивка. И това са тези малки жестове на доброта, които могат да ни повлияят изключително готино на настроението. 18. Кураж. Всеки го е страх. Абсолютно всеки човек го е страх. Но смелостта не е отсъствие на страх. Смелостта е да признаеш, че имаш страх и въпреки това да направиш това, което трябва да се направи. И да се хвърлиш напред. 19. Простота. Съзнанието ми започна да се изчиства супер много, когато освободих всичко ненужно от живота си. Започнах да изповядвам минимализма, да кажем, вкъщи. Рафтовете са ми абсолютно празни, имам 2-3 книги и примерно 2-3 статуетки и толкова. Така се стремиш към яснота. 20. Честност. Излишно е да ви казвам, че честността изгражда доверие,
Без доверие, според мен, нито едно общество не може да функционира напред, а ти самият няма да си най-приятната партия, ако хората просто не ти вярват за нищо. Никога не съм живял в лъжа и за мен честността е една от най-добрите човешки добродетели. 21. Здравословност. Трябва да помним, че тялото ни е храм, то заслужава уважение и в най-трудните моменти в живота ни то може да ни помогне страхотно много, когато ние сме жизнени. Когато си жизнен, когато съзнанието ти е изчистено, благодарение на хубавата храна, която приемаш, благодарение на спорта, който ти практикуваш, вземаш много по-правилни решения. 22. Прошка. Прошката е за теб. Ти прощаваш на теб да ти олекне. Другия може въобще да не те интересува. Въпросът е, че когато на теб ти олекне, ти спираш да си стискаш зъбите и цялото това напрежение, този стрес слиза и се маха от теб. Или иначе казано, избираш мирът пред болката. 23. Уважение. За величието на големите хора се съди по отношението им към малките и даже към животните. Това е една много хубава сентенция, защото няма смисъл да правиш евала само на хората, които са по-големи от теб или по-мощни от теб или по платежоспособни от теб. Това не те прави добър човек. Правите межитурка генерално. Затова трябва да се проявява уважение независимо от човека срещу теб и неговите възможности и способности. 24. Оптимизъм. Не мога да си спомня нито един момент в човешката история, в която песимизмът е помогнал на някого, и в този ред на мисли си спомням пък и една мисъл на Уинстън Чърчил, която гласи: ако минаваш през ада, просто продължи да вървиш. Затова, пичове, оптимизъм напук на всичко. 25. Отговорност. Ти си отговорен за всичко. За абсолютно всичко си отговорен ти. Това си го запиши, човек, и си го сложи някъде на стената. Даже може да си сложиш две лищета. На едното да пише: ти си отговорен за всичко, за своята съдба, за своя живот. А, и още едно лище, на което пък да пише: никой не ти е длъжен. Защото в момента, в който ти се почувстваш неотговорен за себе си, започваш да се приемаш на жертва. А жертвеното мислене е бич за твоето щастие, за твоя прогрес и генерално започваш да се възприемаш като абсолютен лузър. Не, пич. Ти си отговорен за своята съдба и за всяко нещо, което ти се случи. 26. Баланс. Директно ви казвам, без баланс нищо не може да стане, брато. Единственото, което може да стане без баланс, са яки бърнаутове. Аз съм имал няколко бърнаута в живота. Това се случва, когато човек се префиксира в своето развитие, изключително много се посвети до степен на радикализъм на своя прогрес или на някаква идея и забрави да отпуска. На ежедневна база поне аз гледам да имам поне някакъв момент от деня, в който аз разпускам, отпускам под една или друга форма. Най-често при мен това се случва преди да заспя. Дали ще гледам половин един час някакви простоти в интернет или нещо подобно. 27. Фокус. Маняци, фокусът е абсолютната суперсила. Четох даже една книга, в която много добре беше обяснено защо мултитаскинга и това да правиш 5 неща наведнъж е много по-неефективно от това да направиш 5 неща по-отделно, едно след друго. Трябва да се стремим да избягваме изкушението на постоянни прекъсвания на нашият работен процес, флоу. Даже в една книга за икигай, тази японска нагласа към света, се нарича поток. Трябва ние постоянно да сме в поток в нашите задължения, защото това е начинът отделно, както и да сме щастливи, както казах, щастието е концентрация, така и да свършваме с задачите си много по-бързо и много по-ефективно. Тук тази подточка дори леко се препокрива с Мементо Мори, защото може много повече да се концентрираме във всяко едно нещо, което се случи в деня ни, ако си помислим, че това е последният ден на Земята за нас. Представи си, че това е последният разговор, който имаш ти с тази своя роднина, последното изпиване на кафе или пък последното отиване на разходка с някого. Така ще оцениш много повече всичко. Или иначе казано, ще се фокусираш много повече и ще си много по-осъзнат в конкретния момент. 28. Смирение. Смирението е да приемеш своите грешки, да приемеш, че никой не е перфектен, че ти пък си последният човек на Земята, който е перфектен, и да осъзнаеш, че перфекционизмът пречи. Ти трябва просто да се приемеш за един човек, който учи. И в процеса на учене той се подобрява. Но никога не трябва да очакваш от себе си да си перфектен. Това само ще те натовари с изключително много очаквания, едно такова тежко бреме, а е много по-добре да си смирен и да си окей с мисълта, че ти ще грешиш и ще бъркаш. 29.
следване на собствения компас. Тук ще ви го цитирам, много е добро. Марк Аврелий казва: не спирам да се изумявам на това, че се обичаме повече от другите хора, но ни пука повече за тяхното мнение, отколкото за нашето собствено. Кое е важно, пичове, в живота? Важното е ние как мислим за дадена ситуация или за себе си. Не е този човек, който ни храни във Фейсбук или в Инстаграм или в някоя друга социална мрежа, или дори той е дет ни бибитка в някаква ситуация на някой булевард в някой час пик. Това няма абсолютно никакво значение. Най-важното е ти какво мислиш за себе си и как ти се възприемаш? Твоя собствен компас какво казва? Ако някой те нахрани, това е неговата реалност, а не твоята. Това е неговият компас, а не твоя. И общо взето всичко това си е за него. 30. Нагласа. Всичко е в главата ти. Тук даже бих допълнил с уникалният филм The Secret, който в гимназията направо ме беше пробил като го изгледах. Там имаше едно страхотно изречение, което помня и до днес. Thoughts become things. Мислите стават неща. Ти успяваш да опредметиш това, към което се стремиш. Винаги. Твоята нагласа прави реалността ти, така че ако нагласата ти е кофти, брато, оправя я. 31. Саморефлексия. Или това е нашето умение да се самоанализираме и когато ни се случи нещо, дори да е лошо, дори да е хубаво, това няма значение. Въпросът е ние да си зададем след това въпроса: защо помислих така, защо реагирах така? И целта тук отново е ясна. Посредством тези въпроси ние можем много по-лесно да достигнем до мир, до спокойствие, до щастие, но е много важно тук да подчертая, че не трябва ние да достигаме до преанализиране или така нареченото overanalyzing и да се получат някакви предъвквания, защото тогава пък влизаш в сферата на тревожността. Така че да, себе рефлектирай, обаче не се вкопчвай в някакви конкретни ситуации да ги мислиш по цял ден. 32. Поглед отгоре. Отново Марк Аврелий, мой любим стоик, е казвал: вземи гледната точка на Платон. И то даже има такъв лав. Гледната точка на Платон значи това, което ти се случва, само че 100 метра отгоре. Тоест ти трябва да си представиш, че си една мравка и че се гледаш буквално и така. И в този момент, в който го направиш, аз ти гарантирам, че всички твои проблеми ще ти се струват ужасно малки и незначителни. Погледът отгоре ще ти донесе спокойствие, даже ако искаш се погледни от така от 10 км нагоре, за да осъзнаеш собствената си незначителност, посредством което ще осъзнаеш и незначителността на своите трудности. 33. Всичко е временно. Съвършено всичко в този живот, хора, е временно. И доброто свършва, и лошото свършва рано или късно. И една не толкова позитивна, но много точна сентенция: да станеш щастлив е възможно, да останеш щастлив е невъзможно. 34. Признавай чуждите успехи. Хората около теб ще успяват. Имаш два прочита на това събитие. Едното е това да те обезкуражи и да си кажеш: как той ще успява, аз няма да успявам. Това в никакъв случай няма да ти помогне да постигнеш своите неща. Това ще те направи един нестоик. Даже ще те направи, направо си го кажем, комплексар. Стоикът обаче ще се окуражи. Ще си каже: ето този пич успява. Ево, брато, и аз ще успея. Той ме надъха. 35. Обичай безапелационно и безусловно. Това е сигурно едно от най-трудните неща. Ние, човешките същества, сме се научили нашата любов да бъде винаги под условие на нещо. Тоест, ние ще обичаме, ама и ти трябва да ме обичаш обратно. Това не е много стоическо. Истинският стоик, нещо, което може би аз самият не съм достигнал все още, е това да можеш да обичаш без никакви условия. Тук се сещам за един страхотен цитат на Крис Рок, който казваше в един свой стендъп, че само жените, децата и кучетата могат да се обичат безусловно. Мъжът се обича само под условието, че той осигури нещо. Кое не е така? 36. Грижи се за връзките си. Винаги ми е било изключително трудно да пускам някакви хора от живота си. Винаги съм се старал, ако има някакъв момент на емоционална близост, ти да направиш всичко възможно да продължи във времето. Разбира се, ако е градивен за теб и градивен за другия човек. 37. Точност. Истинският стоик не губи своето време и не губи времето на другия. Тук обаче аз не съм истински стоик, защото понякога закъснявам. Това е моя голяма, бих казал, борба. Особено аз трябва да запомня, че точността е знак на уважение. Чрез това уважение се изгражда доверие и най-малкото ти започваш да ставаш все по-надежден в очите на другите. А и да не забравяме също, че единственият ресурс, който ние имаме, какво е? Времето. Това е. 39. Търси микроелементите на щастие. Понякога сме толкова забързани и ние сме толкова бомбардирани с информация, с звукове, с картини, нали, в нашето ежедневие, че ние забравяме наистина да виждаме някакви много малки моменти от деня ни,
които могат да ни направят съществуването много по-весело. Ако щеш просто да погледаш за 2 минути как някой яде някаква баничка някъде. И да ти е хубаво да огледаш той как дъвче, как мляска, как разбираш ли то, тук всичко му се е омазнило и той... Той си умира от кеф, па тука хвърчат някакви люспи от баницата, пък може някой сиренце да падне и ти виждаш това удоволствие на лицето му и това няма как да не докара удоволствие и в теб самия. Малко преувеличен пример дадох, но ми разбрахте идеята, трябва да търсим някакви много малки моменти, които със сигурност поне малко могат да ни усмихнат. 40. Осъзнатост за околната среда. За мен хора, един истински стоик си дава сметка за това не само на къде отива той или неговото общество, а на къде отива и планетата. Така че аз не мисля, че е много мачовско да кажем да не рециклираш. Аз се стремя всеки буклук, който създам, да го пусна в правилния контейнер. Сега тук пак започват едни такива полемики, ма те ги събират заедно, няма никаква файда, той буклук отива на едно място. Както казах преди малко, стоическата нагласа е да направиш това, което трябва да се направи, независимо какво ще излезе накрая. И независимо дали някой гледа, т.е. ти трябва да го направиш, защото е правилно и за себе си, а не какво ще стане след това. 41. Щедрост. Щедростта е висша форма на добрина и да даваш безрезервно твоите ресурси, било то пари или време или нещо друго, дори строителни материали, ако трябва, те издига на едно тотално различно ниво. С други думи, като се стремиш да разпространяваш изобилие, твоето усещане за принадлежност, за общност се повишава. 42. Не всичко е работа. Само едно изречение ви давам, което може да ви спести страхотно много главоболия. Един от симптомите за предстоящ нервен срив е вярването, че работата ти е супер важна. Не всичко е работа, брат, и един стоик знае това. 43. Интегритет. Или иначе казано, да няма несъответствие между твоите думи и твоите действия. Твоите думи трябва да отговарят на твоите действия. Защото като твоите думи не отговарят на твоите действия, ти нямаш никакъв интегритет и в очите на другите хора не само, че не изглеждаш надежден, ти изглеждаш абсолютен лолю. 44. Не е нужно да имаш мнение. Помни, че имаш пълното право ти да останеш неутрален по дадени въпроси. Не е нужно да имаш изградено мнение за всичко и задължително пък ти да си го пускаш винаги в социалните мрежи. Помни, не всяка битка е твоя и не е нужно да спечелваш всяка битка. 45. Любопитство. Стоиците генерално са отворени към нови идеи, защото това е пътят на самоусъвършенстването, това е начинът ние да сме процент по-добри и когато сме любопитни, ние имаме много по-голяма възможност да запомним някакви важни неща, защото когато нямаме интерес към околната среда, ние възпираме тази информация, която идва на ежедневна база към нас, ние да я синтезираме и да я преработим в житейски опит. Така че един стоик е любопитен. 46. Твоето его е врагът. В момента, в който ти се почувстваш за супер важен, за супер специален, замисли се дали това не възпрепятства по-нататъчния ти прогрес. Защото понякога наистина егото трябва да си го вкараш в коша. Ей, там, настрани от теб. Понякога много малко да се почувстваме по-важни, по-специални от останалите и да забравим, че има още 6 милиарда или 7 милиарда хора като нас, може да ни доведе до провал, до отблъскване на хора и най-важното до регрес. Или иначе казвам, стоиците са уверени, стоиците са със самочувствие, но са оставили своето его на страна. 47. Находчивост. Когато трудните моменти дойдат, можеш много ловко посредством креативност и различна гледна точка ти да ги преодолееш и това да ти спести доста време и доста усилия. Затова страхотна стоическа добродетел е находчивостта и креативността и понякога да стигнеш там, където никога не си стигал, трябва просто да направиш това, което никога не си правил. 48. Уязвимост. Не слабост. Ей, това е едно от най-трудните неща, хора. Това е да имаш отворено сърце към целия свят и в същото време да си държиш гарда високо вдигнат. Как става този номер? Не мога да ти кажа. Това е един изключително труден баланс. Това е да покажеш уязвимост, но в същото време, че си силен. Защото когато покажеш уязвимост, ти показваш, че си прозрачен, хората могат да ти се доверят и разбират и осъзнават, че ти си отворен към тях, че не си черупка. 49. Пази близките си. Независимо какво въздействие са имали твоите родини и близки в живота ти, според мен висша човешка и стоическа добродетел е ти да им връщаш само единствено уважение. По този начин ти връщаш това, което си получил даром. Дали е било средства, дали е било възпитание, дали е било дори карма.
Ти все нещо си взел от тези хора. Най-малкото си взел една пъпна връв. Така че близките трябва да се уважават, трябва да се пазят, така правят достойните хора. 50. Осъзната консумация. В 21 век повече от винаги е важно ние какво консумираме и да осъзнаваме какво консумираме, защото ние се задръстваме с гадна храна, с гадни продукти дори, с гадна медия. Трябва да сме наясно с влиянието на нещата върху нас. Да вземем пример с алкохола. Ако ти не пиеш и в един момент ти се допие, ти трябва да го направиш съзнателно. Не навика да те води, а да си кажеш, ето аз правя осъзнат избор да пия, защото знам това какво ще доведе в живота ми, в организма ми като промени и прочие. И по този начин никой никъде не може да те води за носа и винаги ще си ковеш съдбата ти, когато правиш осъзнати избори и се подлагаш на осъзната консумация. Това беше всичко от мен, приятели. Ако видеото ви е харесало, цъкнете му едно харесване и се абонирайте за канала Чефо с една камбанка, за да може моите видеа да достигат винаги първи до вас. Ще продължа да се стремя да давам някаква добавена стойност. Това е моя прочит на тази житейска философия. Дано да стане и вашия прочит за вашите животи, защото аз съм убеден, че ще живеете много по-лесно и много по-щастливо, ако следвате тези простички 50 правила и 50 добродетели. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Бъдете будни, смисъл има. Чао!